Правителството отмени решение на кабинета Орешарски, с което на министъра на околната среда и водите се възлага да сключи допълнително споразумение за изменение на договора за предоставяне на концесия върху защитена територия, част от Национален парк Пирин. Целта е изграждане и експлоатация на ски зона с център Банско. Министърът на околната среда Ивелина Василева съобщи, че решението е прието и подписано дни преди края на мандата на кабинета Орешарски. Заради смяната на правителството обаче, решението не е включено в протокола от първото заседание след приемането му и не е приведено в изпълнение. Предишното правителство е заложило увеличаване на площа без да е ясно на какво основание, без да са изяснени фактите и обстоятелствата, свързани с конкретните приложения към договора за концесия, без да са обследвани всички фактически обстоятелства, които са свързани с наличието на обекти, които са собственост на трети лица, изначално още през 2001 година, както и в последствие развитието на зоната, имало е промяна и на териториално устройственият план. Всичко това са факти, които би трябвало да бъдат обследвани и анализирани. Министър Василева допълни, че междуведомствена работна група ще извърши необходимите анализи, ще конкретизира текстове на договора и до 15 февруари трябва да излезе с предложение за решение на казуса.